Изпратих ви един материал, който се базира на публикации на хакерската група Бергини, които са разпространили документи, свързани с една българска фирма. Според тяхната публикация, в нея собственик на фирмата е българин, но има украинци и украински граждани в него. А дейността на фирмата, в крайна сметка, според тези публикации, е свързана с покупко-продажбата на въоръжение. Според вас, как гледате на тази информация, която се разпространи? Има ли някакъв контрол върху подобен тип неща и какъв? Според мен и от материалите, които ми изпратихте, мисля, че това е някаква фейк новина, фейк материали, тъй като по-моему използвам опита си като дългогодишен служител в контраразвитието, да ви кажа, че на практика това не може да се случи. А защо не може да се случи? В България има нормативни документи, които уреждат производството и износ на оръжие за други страни. В тези нормативни документи е записано, че българска фирма, която изнася оръжие за други страни, трябва да бъде ръководена от български граждани, който е подложен на определени проверки от Държавна агенция национална сигурност. А ако в нея работят чужди граждани, тези чужди граждани също са обект на много сериозна проверка, както от ДАНС-а, така и от партньорските служби от НАТО и не на последно място от службите на съответната държава, на която чуждите граждани са си граждани. В случая става дума за украински граждани, значи трябва и украинската държава да е в течение и да си е дала съгласие за това нещо. Но на практика няма как да стане тук в България, защото проверките са толкова, как да го кажа, толкова строги, че до сега не знам да е даден да имаме такъв случай, да е дадено разрешение на някой чужд гражданин. Може би да има австриец, американец, англичанин, но къде по-просто за една или за английското министерство на отбраната е по-лесно да си възложи на техна фирма, на която си има доверие, и тя да закупи оръжията от България, от Казахстан или от където и да е. Същото се отнася и за другите държави, естествено. И за Съединените щати, и за Германия, и така нататък. Ако това въобще се е случило, не може да се случи без знанието на държавата и на службите за сигурност. Такова нещо. Не само, че не може да се случи изобщо. То няма как да се случи. Разбирате, няма как да се случи точно с такава фирма, с подобни чужди граждани, които работят в нея. Още повече, че тук са посочени украински граждани. В момента в Украина е във война с Русия. Просто няма как да стане. Как гледате на другите информации, които се появяват за българско оръжие, намерено в Украина? Понеже и вече се разпространиха включително видеа с американски наемници там, които наскоро демонстрираха едно РПГ. Има и други такива заснети и показани. А в същото време парламента гласува да не се продава оръжие там. Ако става с посреднически фирми или по-скоро с реекспорт, това също може би трябва да мине през тази комисия. Фактически държавата не може да не знае за препродаването на дадено оръжие, което е излязло от тук. Нали така? Ами то е обществена тайна, че оръжието, което се изнася от България, е от 99% в Украина. Казвам обществена тайна. Официалните власти не го признаваха доскоро, но сега мисля с новия парламент, че приемат и такова решение, така че да узаконят изцяло износа на българско оръжие за Украина. До сега схемата беше, изнасяхме главно за Полша, Полша го внасяше в Украина. Когато се дава така наречен индюзер за износ
оръжие, там се посочва крайната дестинация. Mm-hmm. В случая има и една точка в този индюзер и то е по международни договори. Това, ако страната, която е получател на оръжието, го реекспортира или го изнася за друга страна, трябва да уведоми и да иска разрешението на съответната държава, която е производител. В случая Полша трябва да поиска разрешението на България или най-малкото да ни уведоми. Но очевидно е, че Украйна се нуждае от оръжие и затова държавите от бившия социалистически лагер изнасяха най-много. А защо от социалистическия лагер, а не примерно американско или английско? Това е вече мое мнение. Защото украинската армия, повечето и украинските сега запасняци, които ги извикаха, те са учени и са се учили да борават с бившото съветско оръжие. Защото Украина беше част от Съветския съюз и там също произвеждаха много такива оръжия. А България след Съветския съюз е най-големият производител на съветско въоръжение в света. И затова интересът към България е много голям. И не само много голям, а ние ще бъдем подлагани на непрекъснат натиск да произвеждаме все и все повече оръжия от този тип, за който говорим, съветското въоръжение, за да може да продължава войната. Да. За съжаление, казвам за съжаление, това оръжие отива само в украинската армия и за хората, които са обучавани да борават с него. Примерно американците са си обучавани на друг вид оръжие и те се снабдяват от Штатите, от Англия и така нататък. Тоест, по натовските стандарти. Пак казвам, моето мнение е, че сега парламента ще приеме някакво решение да изнасяме оръжие. Дано само решението да не е да участваме и с армия в военните действия, защото тогава вече влизаме открито на война. А от тук нататък обявяването на война или влизането на война в военни действия е ход с непредвидими последици за цялата българска държава, българския народ. Да, а само по себе си изнасянето на оръжие някои също го разглеждат като участие косвено в конфликта. Ето, например, сега щатите обвиняват Иран, че били доставили дронове на руснаците и открито заявяват, че това било участие. В такъв случай как да разглеждаме нашето предоставяне на оръжие? Ами вижте сега, американците винаги изказват мнение, което е само в тяхна угода. За мен е също износа на оръжие за една воюваща страна е непряко казвам, участие в военните действия. Само, че предполагам, че нашите политици ще измислят някаква формулировка, за да го узаконят едно такова решение. Какво ще бъде, ми е трудно да ви кажа. Да. Това са политици, за да го измислят. А това всъщност крие ли някакви рискове за самата държава по някакъв начин? Влушаване още повече? Естествено, че крие рискове за държавата. Ако да ви кажа, ако действително започват от наше оръжие да загиват много хора там, нищо чудно да има и ответни действия от руската страна да се унищожат или да се повредят под някаква форма предприятията, които произвеждат такова оръжие или складовете, където се складират, като тук не говоря за преки военни действия, то става и с взривове, с терористични акции, с определени други действия, които да не ги коментираме сега, защото такъв сценарий не е добър за България. Отделно от това са и икономическите щети от едни влушени отношения. Икономическите щети да бяха мислили по-рано за икономическите щети, защото
Как да ви кажа сега? Аз, понеже съм работил в икономическото контролизване и такава невиждана инфлация, която има през последната година, никога в България не е имало. Голяма част от тази инфлация е в резултат на войната в Украина и мерките са секционните, как беше, санкции, да. Мерки, да. Да, санкциите, които Европа наложи на Русия. Германия, Франция, те са далече от нас, те мислят за себе си повече. Ние обаче как ще се оправяме и ако стане, ако се разшири театъра на военните действия, ние ще бъдем една от първите държави. Айде да не сме от първите, защото Румъния, там латвийските страни са по-близо, Полша, Латвия, Естония. Но така или иначе неминуемо и ние ще бъдем на местно място към конфликт. Аз лично се надявам здравия разум в българите да надделее и да направим всичко възможно да устояваме нашия национален интерес, а не това, което натискат непрекъснато от НАТО и от Европейския съюз. А нашия национален интерес е да не участваме в пряко военни действия.